Здравейте, приятели на Футбол Сторикаст, от мен Илия Иванов. Добре дошли в нашето голямо футболно семейство. Както сами вече сте забелязали от заглавието, днес ще посетим стадион Белите Орли в Плевен. Вече посетихме стадион Славия Левски в този град. Затова днес ще видим и вторият стадион, който също има богата история. Преди да започнем, бих искал да ви споделя, че ще има футболен квиз тук в Пловдив. Той ще бъде организиран от каналът Футбол Сторикаст. Повече информация за това, как можете да участвате, ще намерите във Facebook страницата на Футбол Сторикаст. Линк за нея съм дал долу в описанието. Ако не сте се абонирали за канала, абонирайте се. Дайте палец нагоре за това видео, така помагате на нашата общност да стане още по-голяма. Сега да се качваме на колата и да се насочваме към Плевен. Стадионът, който ще посетим днес, вече ви е известен. При посещението ми в Плевен заснех епизод за стадион Славия Алексиев, но също така и за втория по големина плевенски стадион – Белите Орли. Голям град като Плевен има два стадиона, но и двата са в окаяно състояние и външният им вид е способен да натъжи всеки фен на футбола. Ако някога отидете в Плевен, ви съветвам да ги посетите. Всъщност, и двата стадиона са на много близко разстояние един от друг. Това обаче, което ги различава, е, че стадион Славия Алексиев има лекоатлетическа писта, докато днешният е изцяло футболен. Много трудно е да се каже точният капацитет на стадион Белите Орли, тъй като сами виждате, че седалки няма, а трибуните се разпадат. Напълно осъзнавам, че от това, което ще видите днес, едва ли ще получите ясна представа как е изглеждал стадионът в миналото. Затова и събрах някои снимки, за да видите това място как е изглеждало преди и днес. Самата идея за построяването му изглежда, че изпреварва значително времето си. Ще се попитате защо. Защото тогава, а и допреди няколко години, той бе може би единственият стадион в България, построен изцяло и само за футбол. Или, както някои обичат да му казват, стадион в английски стил. Трибуните са максимално доближени до терена. Сега обаче от него не е останало почти нищо. Тук е имало и козирка, от която няма и помен. Тук дълги години е домакинствал тимът на Белите Орли. В края на 80-те години на 20 век на това място започва строежът на нов по-модерен стадион, който да е изцяло и само за футбол. Без лекоатлетическа писта и големи трибуни, традиционни за социализма. И като казахме социализма, малко преди да бъде изцяло завършен, идва ноември 1989 година, с което социализмът си отива, а строежът на стадиона замира. Може да се каже, че стадионът е построен с 80% от парите на данъкоплатците. Нещо, което и сега се случва със стадионите на някои тимове. Като същевременно голяма част от тези пари потъват в бездънна яма. Нищо не се е променило. Все пак стадионът се здобива с 20 000 седящи места, козирка и съблекални. Единият от секторите е на два етажа, а също така се очаква и поставянето на табло. В същото време тук домакинства тимът на Белите Орли, който се подвизава във втора лига. Така достигаме до 2010 година, в която финансовото състояние на клуба се влошава до такава степен, че бившият собственик Веселин Ванев го изважда от шампионата. Освен собственик на клуба, се оказва, че Ванев е собственик и на стадиона, чието състояние през годините се влошава. Идва 2011 година, с която идват и последните дни на стадиона. Започва рязането на метални елементи по инициатива на Ванев, а от това, което виждаме, то е било доста сериозно, за да може днес видът на стадиона да е толкова занемарен. Около 50 тонната козирка е свалена. Целият метал по седалките и парапетите са отишли в депото за стари железа. Впоследствие стадионът е взет от банка заради дългове на бившия собственик, като ползващите го плащат наем.
В момента тук тренират деца, както сами можете да видите. Да, наистина е много жалко как деца са принудени да тренират футбол в условия като тези. Кажете ми как по-точно се очаква едно дете да отиде на стадиона с удоволствие и желание, когато мястото, на което тренира, изглежда по този начин. И не става дума само за Плевен или единствено за този стадион. През лятото на 2021 година, банката собственик на стадиона пожела от ФК Спартак 1919 да напусне стадиона, тъй като смяната на градоустройствения план на Плевен позволявала мястото да бъде застроено с жилищен комплекс. След това се оказа, че статутът на мястото не е променен. И до днес стадионът го има, макар и в това състояние. В канала видяхте доста подобни стадиони, последният от които беше стадион Раковски в София. Заслужаваме мястото си, на което в момента се намираме. Футболът започва преди всичко от стадиона. Без стадиони няма как да имаш претенции, че развиваш футбол. А Плевен в никакъв случай не заслужава това. Да има два стадиона, които да не правят и един. Напишете отдолу какво мислите за този стадион, както и за състоянието на футбола ни. Също така, ако има плевенчани в канала, ще се радвам да видя вашето мнение по темата за стадионите в Плевен. Е, приятели, това беше днешният епизод на Football Storycast. Ако ви е допаднал, дайте палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате за канала в YouTube с камбанка. Така няма да пропуснете нито едно ново видео и помагате на нашата общност да стане още по-голяма. Ще се видим отново след седмица.